Добър ден, аз съм един от главните админи, Рори. Би трябвало в този клип да присъства и Нерди, но той не успя да дойде. Трябваше да ходи по свои причини на свое място, което не е ваша работа, но да ви разясня за сървъра. Ето това е спаунът. Толкова е висок. Голям е, много голям. Ще ви го покажа отвън, за да видите какво се казва красота. Спаунът е ръчно правен от мен, Нерди и Робката. Той е доста голям. И надолу съответно, така както гледате, всичко е покрито, оправено, направено. Ето така. Всичко е направено както трябва. Ние имаме сайт, който ще бъде пействан в видеото, но може и да не е в видеото, в сървъра. Ще ви кажем IP. IP-то е 87.119.100.146. Това е IP-то на сървъра. Може да влизате в сървъра. Също така може, ако викате свои приятели, рекламирате сървъра, може да спечелите рангове Super User и VIP. Ранговете админ или модератор се заплащат с SMS. Както виждате, сме се погрижили за всичко. Има ларпове, сървърът е PvP, има PvP отделно. Можете да правите каквото си искате, въображението не трябва да ви спира. Също така ще има награди. Гласувайте в сайта ни за нас. Качвайте снимки във форума, разменяйте коментари, качвайте клипчета. Правете каквото можете. Ние ще се погрижим това да е хубаво място за вас. Вие да желаете да влизате. Поканете колкото се може повече приятели. За вас беше Рори.